Добър вечер, уважаеми телевизионни зрители. Днес е 3 октомври, а вие сте с емисия новини на телевизия Рома. Кметът на град Видин, доктор Иван Ценов, даде пресконференция. Тя беше по повод заключителната декларация на Втората европейска конференция на Дунавските региони, която се проведе на 27 и 29 септември в град Нови Сад. Проведената на територията на Сърбия и Черна гора конференция на Дунавските градове беше определена от доктор Иван Ценов като изключително полезна за Видин. На нея доктор Ерхард Бусек, председател на Пакта за стабилност за Югоизточна Европа, заяви, че строителството на Дунав мост 2 ще започне през май 2006 година, а строителната фирма, която ще осъществи проекта, ще бъде избрана най-късно до март същата година. Това е една добра новина, съчетана и с изказванията на председателката на Транспортната комисия към Европейския съюз, че мостът е приоритетен и наистина има готовност за неговото започване през следващата година. Втората добра новина е, че се гласува едно голямо доверие на Видин и на нашите усилия в процеса на евроинтеграцията и работата по осъществяване сътрудничеството между дунавските градове. И Видин беше определен като град домакин за третата европейска конференция на Дунавските градове и региони през 2007 година. Кметът допълни, че с тази конференция Дунавските региони ще допринесат много за евроинтеграцията, още повече, че се одобри проекта за развитие на обща информационна система, свързана в мрежа, така наречения Дунавски инфоцентър, в който ще има терминали за презентации на градовете на базата на данни за икономика, култура и туризъм. Под председателството на заместник областния управител на област Видин Елена Касянова, в заседателната зала на областна администрация Видин се проведе заседание на областната епизоотична комисия. Заседанието се провежда по искане на Националната ветеринарно-медицинска служба във връзка с спиране на вакцинацията срещу класическа чума по свинете в Република България и констатиране на болестта инфлуенца, грип по птиците в Руската федерация. На заседанието се разглеждаха следните въпроси: запознаване на членовете на комисията с обстановката в страната във връзка с спиране на вакцинацията срещу класическата чума по свинете в Република България. Единствено в момента има някаква крачка напред от преди 2 години. Това е пазарът в град Брегово, който е единствено ограден, но няма нищо друго, което да отговаря на изискванията за хуманно отношение на животните, нито по време на транспорт, разтоварването и продажбата, нито пък вода подсигурена, навеси и така нататък. Беше обсъдено и състоянието на свиневъдните стопанства по отношение прилагане на общите зоосанитарни мерки, охрана, ограждане, пропускателен режим и други, и набелязване на срокове за изпълнението им, където има пропуски. Взеха се мерки за прекратяване на дейността на нерегламентираните пазари за животни. Членовете на комисията се запознаха с болестта грип по птиците, мерките, които се предприемат за надзор над болестта и набелязване на общи мерки съсловно-рибарските дружества по места за изпълнението на програма за мониторинг на болестта. Генерална дирекция Разширяване, Бюро за техническа помощ и обмен на информация организираха в панорамния бар на хотел Нинов семинар на тема Обществени поръчки. Това е първият от поредицата семинари, които ще се проведат в центровете на районите за планиране. Заместник областният управител на област Видин Димитър Тодоров откри семинара и поднесе приветствено слово към участниците. Европейската комисия съвместно с областна администрация Видин провежда точно тук зад мен семинар на тема Обществени поръчки. За наша изненада ние не бяхме допуснати до тази среща. Проведе се извънредно заседание на Общински съвет Видин. Дневният ред се състоеше от 23 точки. Заседанието започна с полагане на клетва от нов общински съветник. Доктор Иван Ценов внесе в Общинския съвет предложение за разработване на Общински план за развитие за периода 2007-2013 година. Кметът е инициатор, съветниците да разгледат и одобрят негови предложения за приватизация на обособени обекти и общинска собственост, както и за продажба чрез конкурс на земеделска земя, частна общинска собственост, представляваща имот номер 76003 по плана за земеразделяне на град Видин, местността Гриндул, с площ от 51924 декара, оценена за сумата от 77263 лева. Негово е предложението правомощията по администрирането на данъчни задължения и такса за битови отпадъци да бъдат дадени на община Видин. В последните години в България нарасна тютюнопушенето, посочи министърът на здравеопазването професор Радослав Гайдарски.
Той смята, че трябва да се разяснява на младото поколение вредата от тютюнопушенето, за да намалее броят на пушачите. Изследване от 1996 година показва, че пушачки са само 16,3% от жените, а през 2001 година този процент е нараснал на 22,8%. Гайдарски информира, че редовните пушачи, които са лица под 13 години, са 9%, като този процент нараства при 14 годишните и рязко скача при децата на 15 години – 20,7%. При 16 годишните вече е 32,6%. Според Гайдарски, в борбата срещу тютюнопушенето трябва да се включи цялото общество и най-вече тези, които не пушат, защото те трябва да стоят в една непоносима атмосфера заедно с пушачите. Той смята, че трябва да се разяснява на младото поколение вредата от тютюнопушенето, трябва да се провеждат ежедневни кампании в цялата страна. Ето защо цената на цигарите ще се увеличи, за да намалее потреблението им. Според мен е правилна постъпка, трябва да се увеличат цигарите, защото в България тютюнопушенето е на доста високо ниво, голяма част от населението пуши, но според мен трябва да се намалят, да се увеличат не толкова с толкова, а с по-голям процент, за да има някакъв ефект от това нещо. А относно това, какви са евентуалните начини за предпазване на младите поколения от зависимост към тютюнопушене? Това е комплексно. Те младите хора пушат не само от това, че им се пуши, и пушат, създавайки някакъв имидж между себе си, прикривайки някакви проблеми и така нататък. Но според мен трябва със спорт да се ангажират повече, с други неща, да се чувстват полезни, да има какво да правят. И въобще цялото общество трябва да се променя постепенно, откато започнем от родителите. Самия родител, като не му дава пример, а той пуши, как младия да не пуши. Комплексни неща са. В София започва регионална междуправителствена консултативна конференция за политическа подкрепа на рамковата конвенция за контрол на тютюна. Конференцията се осъществява в изпълнението на проекта «Изграждане на капацитет в областта на общественото здраве с цел укрепване на контрол върху тютюна в Югоизточна Европа» в рамките на здравната мрежа по инициативата за социално сближаване на Пакта за стабилност в Югоизточна Европа. Срещата ще се ръководи от доктор Марк Данзон, регионален директор на Европа на Световната здравна организация. Кредо е наречена изложбата, в която са представени творбите на покойния живописец от град Лом, Чавдар Чакъров, работил във Видинската художествена галерия. Експозицията включва 4 цикъла с 57 картини – живопис, акварел и графика. В изложбата, която е възпоменателна, са представени няколко цикъла на Чавдар Чакъров от негови доста по-ранни акварели, които той рисува още преди да се запише в Академията по изкуствата. В нея могат да се видят студентски работи на художника, цикъла «Матер», който е дипломна защита след специализацията на Чакъров, включващ 9 картини, както и цикъла «Доказателство за форма», който е черно-бял. Едни от най-интересните картини в изложбата са от така наречения цикъл «Counter-Strike», които са и едни от последните творби на автора, създадени във Видин. Чавдар Чакъров е работил близо година като уредник в художествената галерия. За него мога да кажа само добри неща. Беше един много чувствителен, много внимателен, много талантлив човек. Чавдар беше съвременен художник, интересуващ се от съвременно изкуство. Разбира се, еднакво добре работеше и в класическите жанрове, в пейзажа, в портрета. Тук ще видите, публиката може да види един прекрасен автопортрет на автора. Дунавски пейзажи от Лом, от град Видин, които са възхитителни. Фигурални композиции има. И разбира се, беше майстор на акварелния пейзаж. Изложбата ще продължи до 20 октомври, след което предстои юбилейна изложба на известния видински художник Чавдар Петров. Тя ще бъде открита на 26 октомври. Остана да чуете и прогнозите за утре. Утре в сутрешните часове на места в низините ще има мъгла. Облачността над страната ще бъде разкъсана значително преди обяд над Западна и Северна България. Максимални температури ще бъдат между 18 и 25 градуса.
Такива бяха новините на телевизия Рома, уважаеми телевизионни зрители. От мен и от екипа, лека и спокойна вечер. Вечер, уважаеми телевизионни зрители. Днес е 4 октомври, а вие сте с емисия новини на телевизия Рома. За първи път днес областният управител на Видин инженер Кръстю Спасов представи визията за бъдещо развитие на област Видин, която е част от областната стратегия за регионално развитие. Първи с нея се запознаха представители на медиите. Предстои с нея да се запознаят видински предприемачи и неправителствени организации. На дадената днес пресконференция в пресклуб БТА областният управител инженер Кръстю Спасов запозна журналистите с проведените си срещи в германските градове Дюселдорф и Майнц. На първата среща по програма Промстап участваха 6 региона от Дания, Франция, Холандия, Швеция, Италия и България. Като от българска страна единствено Видин беше поканен да участва. Заседанието имаше за цел да контролира целия път от отглеждането до самото сервиране на земеделските стоки. Такива райони в индустриален отпадък за нашия северозападен район за планиране са общините Берковица, Бойчиновци, Видин, Враца, Козлодуй, Кула, Мездра, Монтана, Чипровци и Чупрени. Втората среща, на която присъства нашият областен управител, беше общото заседание на областните и местните институции по програма Обучение до края на живота. Тази програма се занимава с изключените от училище ученици, с развитието им след гимназиално обучение и с възрастни, които искат да повишат нивото на образованието си. Кметът на Видин доктор Иван Ценов определи като изключително успешна националната дарителска кампания за набиране на средства за дострояване на новия православен храм Успение Богородично. Кампанията се проведе на 2 октомври в средновековната крепост край столицата Урвич. Бяха събрани дарения на стойност 31 000 лева, които заедно с строителните материали достигнаха сумата от над 40 000 лева. От тях 11 000 лева са събрани от дарители и още толкова като материали за отделни строителни дейности. Някои от спомоществователите са предпочели да направят дарения по банков път, други да поемат изграждането на електро- и ВИК инсталациите, да осигурят мрамор и други строителни материали. Голям дарител е предоставил сума от 20 000 лева. Така за дострояването на храма ще са необходимо още 30 000 лева. Строителството му ще завърши през лятото на 2006 година, като ще приеме първите миряни за храмовия си празник 15 август, потвърди кметът доктор Иван Ценов. Сред участниците в инициативата за набиране на средства бяха посланикът на Русия Анатолий Потапов, дистрикт-гуверньорът на Ротари Интернешнъл Калчо Хинов и професор Кьонел от Еврошвейцарски университет. Средствата бяха събрани от представители на бизнеса, банкови институции и застрахователни компании. 2500 лева бяха събрани чрез продажба на картини на видинските художници Чавдар Петров, Богдан Александров, Веселин Нацин и Цветан Тимотеев. Областният управител на Видин инженер Кръстю Спасов и заместник областният управител Елена Касянова се срещнаха днес с директора на районния център по здравеопазване Видин, доктор Вилхелм Елисеев и директорите на трите дирекции Бюро по труда в Видин, Кула и Белоградчик. На срещата бе обсъден въпросът с издаваните болнични листове за по-продължителен период от време, от порядъка на няколко месеца, на заети по националната програма от социални помощи към осигуряване на заетост. На 12 септември 2005 година проблема бе поставен на среща на областният управител с дирекциите Бюро по труда и регионалната служба по заетостта Монтана от представител на дирекция Бюро по труда Видин. Тогава инженер Спасов пое ангажимента да инициира среща на дирекциите Бюро по труда и регионален център по здравеопазване.
Днес Евгения Лилова, директор на дирекция Бюро по труда Видин, посочи, че от началото на 2005 година до днешна дата пред Бюрото по труда са представени 856 болнични листа, издадени от Лекарска консултативна комисия. За стартирането на 3 проекта на частни земеделски производители през юни са представени 187 болнични листа при общо 50 работни места по трите проекта. Следствие на това са усвоени едва 12 работни места по проектите, посочи Лилова. Доктор Вилхем Елисеев посочи, че за да се намери по-ефикасно решение за болничните листове за дирекция Бюро по труда Видин, представители на бюрото трябва да присъстват по-активно на заседанията на Лекарската консултативна комисия. Така те могат веднага да предложат друга съответстваща на здравословното състояние работа. БТК стартира кампания за предоставянето на повече време за разговори на абонатите на икономичен план, съобщиха от компанията. Всеки абонат, преминал от икономичен на стандартен план или у дома, участва в промоцията и може да получи един от 10 000 мобилни телефона. Инициативата е част от стратегията на компанията да ориентира търговската си политика спрямо потреблението на своите абонати. Между 3 октомври и 13 ноември 2005 година БТК ще подари 10 000 безжични телефона на спечелилите абонати на икономичен план, които преминат към едногодишен договор към стандартен абонаментен план или някой от 6 плана са включени в абонамента минути у дома. Те ще могат да говорят свободно у дома си, да виждат кой ги търси, да се събуждат с аларма, да виждат датата и часа и да ползват указател с 20 запаметени имена. Абонатите, които желаят да намалят месечните си сметки за телефон, трябва да заявят лично преминаването си към друг план в бизнес центровете на БТК. На 15 ноември 2005 година ще се изтеглят имената на абонатите, които ще получат по куриер у дома си бежичния телефон, подарък от компанията. За включените минути в плановете стандартен и у дома няма да се заплаща първоначална такса за обаждане и цена за минута разговор. В четвъртък, 6 октомври, в заседателната зала на областна администрация ще се стои среща във връзка с учредяването на Еврорегион Среден Дунав – Железни врати. На срещата ще бъде подписано споразумение за сътрудничество за създаване на Еврорегион Среден Дунав – Железни врати, ще бъде обсъден и подписан и устава на Еврорегиона. Бъдещият Еврорегион ще включва област Видин от българска страна, област Мехединти от румънска страна и окръг Бор и окръг Браничево от сръбска страна. Остана да чуете прогнозата за времето. Утре в планинските райони преди обяд ще е мъгливо. Около и след обяд ще преобладава слънчево време, ще духа умерен, по високите части силен, предимно източен вятър. Такива бяха новините на телевизия Рома, уважаеми телевизионни зрители. От мен и от екипа, лек и спокойна вечер. Добър вечер, уважаеми телевизионни зрители. Днес е 5 октомври. Вие сте с емисия новини на телевизия Рома. Областният управител на Видин инженер Кръстю Спасов и заместник областният управител Елена Касянова проведоха среща с директорите на трите дирекции Бюро по труда в област Видин. На срещата бе обсъден въпросът с информационно-разяснителната кампания за набирането на проекти за 2006 година по национална програма от социални помощи към осигуряване на заетост. Кампанията стартира в цялата страна на 26 септември 2005 година. Бюрата по труда ще приемат проекти от 3 октомври до 21 октомври 2005 година. Подадените проекти ще се оценяват и класират от структурите на Агенцията по заетостта и социалните партньори по утвърдени критерии на 5 нива. Процесът по оценка и класиране на подадените проекти ще приключи на 15 декември 2005 година. Работодатели по националната програма от социални помощи към осигуряване на заетост могат да бъдат областни управители, общински администрации, общински и държавни фирми, частни фирми, неправителствени организации, физически лица, еднолични търговци, търговски дружества и кооперации.
право на участие в програмата имат работодателите от всички общини в страната, обявиха директорите на трите дирекции Бюро по труда в област Видин. Те изразиха надежда, че през следващата година областна администрация Видин ще се включи в националната програма от социални помощи към осигуряване на заетост, защото вижда в нейно лице коректен и надежден партньор. За първи път у нас ще се въведе нова процедура – предварително изслушване пред първа съдебна инстанция, при което може да се стигне до присъда дори за един ден. Това прие парламентарната правна комисия, която гледа на второ четене текстове от новият проект за наказателно-процесуален кодекс. Предварително изслушване ще става по искане на подсъдимия и след разпореждане на съда. Едновременно с това се отчита обстоятелството, че много сериозно са нараснали асиметричните заплахи, свързани с международния тероризъм, който се превръща в основна опасност за всяка държава, а също така и организираната престъпност. В резултат на анализите, по думите на министър-председателя, е прието решение до месец декември да бъдат предложени конкретни стратегически мерки за превенция на потенциалните рискове за сигурността на България. Съветът по сигурността е анализирал и вътрешната сигурност на страната, най-вече от гледна точка на криминогенната обстановка. Обикновеният гражданин не се чувства в достатъчна степен защитен за своя живот, сигурност и имущество е констатацията на МВР. В тази връзка МВР ще увеличи усилията, най-вече в големите градове, като една от мерките е по-масирано присъствие на полицията по улиците. Много голямо значение ще се отдава на борбата с организираната престъпност и корупцията, което е свързано и с присъединяването ни към Европейския съюз, подчерта Сергей Станишев. ICQ тръгна вече и на български. Версията се нарича ABV ICQ, защото обединява програмата за онлайн комуникации и всичките и екстри с услугите на най-голямата електронна поща у нас, ABV. Най-популярната програма в света за разговори в реално време ICQ тръгна с версия на български език за потребителите и у нас и в чужбина. България е третата страна, където ICQ се разпространява в партньорство с местна фирма. Първи бяха италианците от Libero, а почти едновременно с нас стартира и версията на руски, осъществявана от Rambler. По този начин всички настройки и менюта на програмата ще се разбираме дори за българина, който не владее английски, защото се е изцяло народен език. В ABV ICQ са включени функциите от най-новата версия на програмата ICQ 5, както и екстри, разработени само за българските потребители, съобразени с техните интереси и недостъпни в стандартната версия. Всеки ще може, например, да преглежда почтата си в ABV, без да се налага да въвежда отново име и парола, както и да настрои програмата така, че да получава ICQ съобщения всеки път, когато в електронната му кутия пристигне ново писмо. У нас услугите на ICQ ползват основно хората на възраст между 18 и 39 години, като активните потребители сред мъжете са малко повече от жените – 56,9% срещу 43,10%. Остана да чуете и прогнозата за времето. Четвъртък над страната ще има разкъсана облачност, намаляваща до слънчево време. В сутрешните часове на места в низините ще бъде мъгливо. Максимални температури между 19 и 24 градуса. Такива бяха новините на телевизия Рома. От мен лек и спокойна вечер.